Good morning. Hello. Yes, yes, welcome. Hello. Yes, what about this coming? Yes. Ако видите тази картина, има две дървета. Can you repeat? Едното е мъртво, няма живот. Едното е живо. Yes, I can hear you. Yes, yes. You can continue. Everything is okay. Това се случва, когато ние преглеждаме нашите пациенти. През повечето време. Когато преглеждаме пациенти, ние първо събираме симптомите. Но често пропускаме есенцията или най-важното за пациента. Ние събираме симптомите от ума, от тялото, но пропускаме основата на случая. Много пъти не знаем кой подход да използваме в случая, кой репертуариум. Заради Георги превеждам, всички други не знаят английски. Кой репертуариум да използваме? Кои рубрики? Това е объркването в мъни. Така че това, което трябва да правим с пациентите, симптомите на пациента. Да пасват на симптомите от доказването. И това трябва да пасва. Просто като. Често в репертуариума взимаме симптоми от индивидуални малки рубрики. Ако видите, например. Yes. Безпокойство седи, докато седи, е длъжен да се държи за нещо, защото тя не мисли, че може да се държи заради биене и
Дърпане на краката. Дърпане в краката. И extremities pain, pain beating, drawing, anxiety, sitting while, holding or being held there for. Така че ние виждаме в доказванията пасване с много-много усещания. Често, когато репертуризираме, ние се проваляме в случаите си, защото тази репертуризация не пасва на доказването. Можете да разберете случая чрез сърал симптоми, чрез ключови симптоми, чрез есенциите и усещането или царството миазма. Миазма. Това, което казва Ханеман в 153 параграф от Органона е, че ние трябва да предписваме на базата на СРО странни редки особени симптоми или ключови симптоми. Дори доктор Хенри Гърнсей казва, че есенцията на случая е като музика на ключовите симптоми. И това е начина, по който различавате различните случаи по различните ключови симптоми, есенции. Даже доктор Адолф Липе казва същото, но по различен начин. Същото нещо казва доктор Константин Херинг за ключовите симптоми. Къде да търсим усещането или жизнената сила на пациента? Защото тя се появява навсякъде в случая. Can you repeat, please? И ние трябва да... Това е изкуство и ние трябва... I got. I just read an email. И това е изкуство и ние трябва да се научим да го правим. Как да го правим?
Yes. Има различни подходи. Има различни подходи в случаите. Някои имат нужда от подход чрез материя медика, други от реперториума. И някои имат нужда от метода на усещането като подход. Всеки случай е много различен. Не може да използвате един подход за всички случаи. Какво искате да видите първо, случай или за Vital Quest? You decide, they cannot decide. They are confused. Yes. Will translate. Hi, Barry. Да виждате ли го сега? Yes. Тук е да тръгне случаята. Примерно докато тръгне случаята. Wait. How to... How to... Married for 20 years, my father died. Руми will translate. Това е да Да. Женен от 20 години, а моя баща умря, когато... Бях 3 години. Аз бях на 3 години. Не. Аз бях на 3 години, ма... Бях на 29. Детството беше много несигурно. Родителите бяха много любовилни, обаче аз някак си нямах основата. Нямах земя. Когато станах на 24, срещнах моя съпруг. На първия ден аз знаех, че ще се ожена за него, защото той ми даде това, което аз най-много исках, което много исках. Той беше... Той... Just a moment. Той беше... Той е типичен каликарбоникум пациент и ми показа сила. Yes, Париж. Той показва жеста, който пациентката прави, когато казва, в моето детство бях много нестабилна, колеблива. И това, от което имах нужда, беше основа за заземяване. След 20 години той беше един несигурен човек. Аз го обожавах, обаче не го обичах. Той беше, не беше човека, който аз тогава вече имах, се нуждаех. Който, да. През няколко години се влюби в друг човек. Исках да се оженя. I want to go out of marriage. Исках да изляза, да се тръгна от брака. They say that. Но аз казах, аз не мога да направя това, защото имам два обичани сина
И аз имам зависима връзка. Така че моят процес да се развеждам. Изляза извън жилищата, Да. защото има нужда от подкрепа. И така имах тази двойственост. Аз имах нужда да бъда сигурна, но тогава се чувствах малко сърдита, когато оставах в тази връзка и се чувствах задушаваща се. Значи тя се чувстваше се несигурна в тази връзка. Хем иска неговата подкрепа, хем иска да се раздели с него. Нейните оплаквания. Имаше зелен секрет в душите. Беше жълто течение и понякога сменеше цвета, да не пропусна да кажа, че беше с миризма, зловонна. Беше зелено и миризливо. А изпотяването на ръцете беше също много, много миризливо. Да, зловонно. Тя имаше нужда от основа, от стабилност и от подкрепа. Sorry, tell me that again. И тя каза, че има нужда от подкрепа. Не, не. Париж, would you tell me the last sentence again? Аха. Искаше да се махне, обаче винаги се връщаше вкъщи. Вие ви смятате, че е хем това, хем другото, да си тръгне и да се върне вкъщи. Аз знам, че съм по-силен човек. Should I read? Or... Yes, yes, Paris, if you want to tell something, or I should read the written here. It's okay, both way. Тя също искаше да докаже, че е някой. Yes. Вътрешно чувстваше, че е несигурна и че не съм достатъчно добра. И в същото време усещане за зависимост и също гняв. Винаги иска да докаже, че тя е някой. Yes. Мрази да седи вкъщи
и да не прави нищо, иска да не е никой. Иска да е някой. Да бъде някой. Да покаже. Но е винаги протежиран от мъжа си. Само да допълня, че финансово зависимо от него също. И тогава се влюбва в някой. Но казва, аз не мога да напусна моя съпруг и моите деца, защото и аз съм в една връзка, в която съм зависима и която е зависимост. Аз съм финансово зависима от моя съпруг. Но в някакъв смисъл моя съпруг не ме уважава. Така че аз искам да изляза от този брак, но аз чувствам нужда, но аз се нуждая от него и съм зависима. В тази връзка аз се чувствам и съм третирана като детска, зависима връзката в брака трябва да е на едно и също ниво, т.е. двамата. Имаме две страни в този случай. Yes, one side of duality, dependent support needing to is a yes. Значи от една страна имаме зависимост, подкрепа, нужда от връзка, несигурност, база, пари, котва, пари, подкрепа. От друга страна имаме нужда да бъде някой, идентичност и усещането, че аз съм различна, да имам мнение, от една страна се чувства замърсена, от друга страна красива, от една страна търси статус и пари, а когато е в негативната позиция, се чувства пропаднала, грозна, детска, ексцентрична, глупава и смята, че трябва да се бори за уважение. Така че от една страна е зависима, от друга страна се чувства, че застъпява и иска да бъде някоя. What you say about this lightness and suffocation? What you say before this? So? Also. About. Yes. Yes. Thank you. Така че тя говори за светлина или задушаване. И задушаване. Лекота и задушаване.
Ако погледнете в репертуариума, ще стигнете до това, което виждате. С уши. Значи уши, добре. Зелен секрет. Уши, секрети, злонни. Женски генитали, бяло течение и изпотяване с лош миризма. Виждате лекарствата. Това е традиционалната репертуаризация. Нека да погледнем с програмата Vital Quest. Yes. Синерджи. Ако вземем репертуариума, и отвориме Keynote. Ключови симптоми. И отиваме до секрети. Зелени. И го слагам в репертуаризацията. Миризливи слагаме. Отиваме в female, в жена, женски симптоми. Виждаме левкорея, бяло течение, което е жълто. Слагаме го в репертуаризацията. И след това слагаме изпотяване, миризма, зловонно. Виждаме анализа. Yes. Ето виждате лекарствата. Какво бихте избрали? Имате ли някакъв избор, някакво решение? Някой иска ли да предложи някакво лекарство? Maybe graphite. Ще минем напред. Това до тук беше традиционалното репертуаризиране.
Отиваме в репертуариум на сенсейшън, на усещането, усещанията. И отиваме в подкрепа, в нужда от подкрепа. Сенсейшън. Слагам го в. И друго усещане, зависимост. И го слагаме за репертуаризиране. И сега отваряме Synergy клипборда и имаме подкрепа, sensation, усещане, зависимост усещане, имаме зелен секрет, имаме миризлив секрет, зловонен секрет, имаме левкорея на женски гениталии и имаме изпотяване с лоша миризма. И сега виждате, че коренно се променя резултата. Така че може да бъде колона 1, 6, 2 и ред, който и да било. Този репертуариум е най-полезния, който може да видите на света. Този репертуариум, Sensation репертуриум, ще ви позволи да слагате усещанията във вашата репертуризация. Така че в този случай аз лекарството, което дадах, беше калисулфурикум. Защото калисулфурикум е във всички рубрики и защото имаме остра нужда от подкрепа. Така че това е комбинация от трети ред и четвърти ред заедно. Тя има нужда от подкрепа и сигурност като четвърти ред. И тя има нужда от идентичност, както е в третия ред. Така че кали и супер. Как имало и въпрос, кой откъде знаете, че тези неща са заедно? Пациентката иска да бъде оценена в нейния
нейното семейство. Please tell it this again, Paris. So the patient needs. She felt. И той ми написа нещо. Къде да го чета? By default, тя се открипа. Пациентът не е уважавана и не е обичана в своето семейство и тя има нужда от тези две неща, за да се чувства добре. Същото лекарство го имате в подкрепа и в секрети. В зелен секрет. И в тази сол вие ще видите същите основания, които излизат. Ще видите, че в анализа излиза много добре калий сулфорикум. Значи имаме рубриките. Ето виждате какво излиза на неговата репертуризация. Виждате ли го това? Каква е разликата между силика и между калий силикатум или калий сулфур? Силика е много чувствителна относно своя имидж, своят вид, своят изглед. Много се безпокои какво другите мислят за нея. Докато сулфура е с много его и дори се държи обидно. На сулфура егото е наранено. Обиден е. Това е разликата между сулфур и силика. Имате ли въпроси? Те тук ли ще излязат да въпросите?
There is a question, Parish. How you decide that this is a mineral, not plant? Защото тя иска някаква основа. А всички. Когато имаш нужда от основа и нямаш сигурност и се чувстваш несигурен, момент, Париж, сори. Самия метал има характеристиката няма сигурност. Има нужда от сигурност. Не, извиняйте. Нужда. Нужда. Липса е минерал. Липса, ето, Геви казва, липса е минерал, е дума на минералите. I need it. Аз имам нужда. Да, имам нужда. Имам нужда. Е езика на минералите. Sorry, would you repeat? Would you repeat, please, Parish? Raul has a question. What about a patient that said, who I am, identity problem, but acts in comparison, has animal problem, retracts in her shell. The sensation is a mineral combined with an animal, she said. What can we decide? Двете не превеждам, то не се чува. Ако е животно, ще има противопоставяне на агресор и жертва. Ралица казва, да, тя е жертва. На насилието на своите родители. Тя се жени, за да избегне това насилие. The conversation interrupted, Parish. Can you repeat? Какво първо трябва да й дадем? There is a command. Ако if it is an animal, the victim aggressor. Give it.
да му чете ли тези неща? Той Ми, те вижда ли разбират ги? английски. Има ли някой друг, освен Георги, който не разбира? И всъщност, Георги, разбираш ли вече? Нейните повтарящи се въпроси са кой съм аз? Ох, не разбираш. Добре, те се разбраха в крайна сметка. Какво разбрах? Would you repeat Paris slowly? There is a да very учим good. Как да използваме софтуера, казваш. Обаче, Георги, софтуер е на английски, трябва да учиш английски, няма как. Имаме идея да го превеждаме и сме започнали, но то е огромна база данни. Не е някакъв репертуариум, който може да се преведе така лесно. Това е все едно да преведете част от националната библиотека. Така че това е огромна работа и може би ще преведем част от главата Mind или цялата глава Mind и малко от материя Мека, но като цяло това е огромен труд и много бавно би станало. Не е някаква програма, която може лесно да се преведе и да се използва. Искаме ли това да направи да видят PowerPoint от софтуера? Искате ли да видите PowerPoint от софтуера, как се работи? Yes, they want, maybe. Да. Yes. Виждате една основните неща в репертуариума сега. Това е материя медика. Виждате. След това може да отворите Sensation репертори. Като кликнете тук на Sensation горе. И може да използвате тук, като кликнете на тази стрелка, може да използвате различни репертуариуми. Paris, something happened with the connection. I have prepared this to show them, so if you want, I can continue. The sound is broken somehow. It's breaking. Далина от неговия микрофон. Далина от неговия микрофон. Нека го чекне. The voice is interrupted. Не видим, че е бързия. Да. Много хубаво. Така, така като съм дал.
Има ли някой от вас, който ползва старата версия на Vital Quest? То вероятно знаете някои от опциите. И новото, както виждате, е терапевтичния репертуариум, Reliable Repertory, другите репертуариуми на Кент, на Ален. Когато кликнете тук и ви излизат Sensation Repertory, Miasm Repertory, Clinical, Ален, Бьонингхаузен, Бьорике, Богър, Кларк и така нататък, Фатак, Кент. И като кликнете на съответния репертуариум, може да използвате него. Тук виждате различните секции – Mind, Vertigo, Head, Eyes и така нататък. Между другото, доктор Париш Васани е извършил огромен труд, като е въвел генуса на много лекарства. Parish, can you show them the genius of remedies you have put in the program? Okay. Тук е въвел генуса на всяко едно лекарство. И thank you, Paris, about this huge work. It's not written in no one repertory. I've not seen this. В никоя програма не съм го виждала това. The voice is interrupted, fortunately. Okay. Това е главата Mind, умствената секция. Yes, log out. Please, Parish, because the voice is broken. Yeah, Tienku. Thank you, Ralica. Don't worry about me. О. Окей, приятен ден, Ева. Yes. Yes, much better. Yes. Селектирате, избирате рубрика и кликвате Enter или я провлачвате до кутията. Тук виждате 4 кутии.
Така че, когато въведете четирите рубрики, кликвате долу на реперториумния анализ и виждате лекарствата. Виждате репертуриалния анализ. Ако искате да въведете рубрики от усещането, сменяте с репертуриума на метода на усещането. И тогава можете да стигнете до правилното усещане. Например, ако искам да въведа рубриката тема за душа, стягане. Долу на монитора си на компютъра имате дясна стрелка и трябва да натиснете дясна стрелка. И ако натисна Enter или просто провлача рубриката до кутията, сега вече е вътре. Ето го Sensation Clipboard. О, сори. Това е Sensation Clipboard. И може да видите анализа само на тези рубрики и да кликнете там. И след това, ако искате да видите синергичния анализ, виждате ли тук долу къде е стрелката? И кликвате на Synergy Analysis. И когато кликнете там, получавате това. Ако кликнете два пъти на резултат, ако кликнете два пъти на резултата, ви дава източника. Ние ще го повторим това след малко, аз ще покажа едни бързи случаи и ще го разберете. Не е трудно. Малко тренировки трябва. Имате ли въпроси? Другото нещо, което искам да ви покажа е как да използвате материя медика. Нека първо да говорим за растенията. Кликваме на растителни семейства. И има повече от 42 растителни семейства. Сега плюсът тук за новата програма е, че
Има много нови семейства, въведени от екипа на доктор Шанкара, от колегите, които работят с метода на усещането и са правили изследвания върху нови растителни семейства. Така че техният брой е двойно повече сега в новата версия. И може да четете детайли за всяко едно семейство. Това са различни примери на точните усещания на хора, които... Това са изречения, извлечени от случаи на хора, които изразяват усещането. И тези думи са въведени тук под цялата информация за семейството и усещането на семейството, които допълнително обясняват и помагат да се разбере изживяването на пациента в дадено семейство. Разликата между Euphorbia C и другите семейства. И ако искам да чета за някое специално растение, кликвам и то ми излиза. Yes. Ако, коя материя медиката на програмата са? Ами тук са всички книги и тук ме питат коя материя медика е това. Тук като кликнете на растения, на Шанкаран материя медиката е това, но има много случаи на негови колеги. Трите тома на растителните лекарства са тук на доктор Шанкаран. Insight into Plants и plus new work of all his colleagues on plant remedies. Maybe double number of plant families than what we had in the first version of the program. В оригиналната, първата версия имаше 31 семейства растителни. И са, тук са повече от 42. Като Бурагания цея. Мирта цея. Оробан чацея, Асклепия дацея. И работата продължава и продължава да се въвеждат нови и нови семейства тук. И след това имаме животни. И можем да четем за различни подцарства и животни. Можем да видим бозайниците в даден случай. Какви са ключовите думи на бозайниците? Как да ги разграничим от змиите?
Или ако искам да чета за определен бозайник, кликвам на него. Това е най-често използваната част от репертуариума. Because everything is very structured and you don't need to search in different books to lose time and to become very confused finally. Ако кликнете на всяко едно от лекарствата тук в таблицата, ви излиза информацията за него, Materia Medica. Например, кликваме на абортаном и може да го четем от различни материи медики. Например, от Фатак. Нови доказвания може да четете. На шоколад, на много лекарства. Джордж Уичман е направил много доказвания. Те имат сайт, в който има също много доказвания. И тук от сайта са въведени много от лекарствата в Vital Quest. Но той е платен сайт. Прибавили сме автори, като тези изброените ги знаете и на български са същите. Ян Шолтън. Това е всичко за Materia Medica. Кликам. Сега има два начина, за да видя анализа. Мога да видя тук от този бутон да накликна и да видя Sensation Analysis, анализа на усещането, или да провлача информацията тук в Sensation кутията, Sensation Clipboard. А, не, да експортираме думите до синергичния анализ. Ей, все птици.
Yes, I'm here. И тук вече може да стигнете до източника. They know English, most of them, so I don't translate everything. И това е синергичния анализ, включващи усещането и reliable репертори. Това го разбрахте, нали? Може да направите анализа на база на материя медика, на биохимичен реперториум, на терапевтичен реперториум, на сенсейшен реперториум, на релайбъл реперториум, можете и на всичките заедно. И след това да кликнете тук по средата на Synergy Analysis. И когато ви излязат различните лекарства, виждате какъв е крайният резултат. Имате ли въпроси? I think they are happy. Thank you, Parish, for your help.